Ето е втора част. Точно сега ви казах, че ще направя. Отива револвър. Алекс, къде отиде? Алекс, туалетата ли си? Тук съм. What? Какво е това е? Ей, то са хода от ако искаш на джампскари. Това не трябва за нищо. Трябва просто можеш да скочениш. Аз го отворя. Например, Може да... малко от всичко аз правя. Ясно да голя от всичко. Кой иска сладолед? Аз. Можем само 3 вкуса. Перфект. What? Алекс, направи като моя. Давай, хвърляй се, бе. Защо го фърляш? Даже не ми даде да го хвърля. Може да отвориш кофа. Имаме човек, не. Ей, има ли клиент? Ей. Ето! Може да... Аз си хвърлих това сладоледа в коша. Защо трябва да си го фърли? Не, лоша игра. Не, Вот имаш нещо на бузата, имаш звезда. Да, виж. Какво Имаш имам? точка, нещо. Кой имам? Не знаеш. Кой имам, бе? Una medaglia. Я? Аз имам ли? Я да видя какво имам? Ма това ми е от скина, май! Синьо ли е? Синьо ли е нещото? Да, сино, виж. Това ми е от скина. Аз съм си направил такъв скина. Няма ли някой? Ехо! Вот, един ден вече минали. Това беше само тренировка ли? Ако беше тренировка, Някой звъни, май. някой ще си... тази игра вече стана скучна. Да. Гейм, то забрави. Защо навсякъде има това нещо на jumpscare? Да, това е много тъпо. Gift, Strange, Bubble, Boom, Ice Cream. Виж да какво... ходиш до туалетната. Не, няма да ходя. Аз не се насирам. Bubble Boom, Green Apple. Това кой е, бе? Това Алекс ли? Това е Алекс. Тос как има това, бе? Тос как има това? Това близо до него. Бублегъм. 2 бъбългъм. Бъбългъм. Трябва да го фърля. Трябва ни бъбългъм. Колко 2 бъбългъм? Да, аз му давам. Трябва да заредим. Аз му дадох. Я да погледна нещо. Аз му го дадох сладолед, Алекс. Взели сладолед да заредиш? Бабългъм. Габриел Салама, employee of Ето the бабългъм month. сложих. Габриел Салама. Green Apple. Green Apple. Ванила. Има ли ванила? Този ми е приятел, аз го имам в приятелство. What the hell? Окей. Какво искаш? Ванила Green Apple. Ванила и Green Apple. Трябва да заредим. Ванила Green и Apple. Green Apple. Направи ли? Да. Добре, аз трябва да сложа за малко Green Apple. Ice cream. Гола скин имаш. Да, той ми е приятел. Дади жела. Давам. Благодаря за парите, брат. Не ми дава. Тош ми даде 8 евро. Благодаря ти, брат. Благодаря ти. Thank you. Затвори вратата. Не ми дава да заредя. Той е почти догоре, остави го така. Green Apple. What the bacon? Къде са зепа? Откъде взимам? Give, strain, can, double, Ванила. gum is ice cream. Ванилия искате. Само ванила. Ето. Вижда се, че е за нуба. Да, За нуба. Държи го. Взимай си. Абсолютно 0 години. Който му казва. Видях. Трябва ми дава на заредя. Не мога. Да, има 20%. Като ябълка много. Здравей! Какво искаш? Айскрим да разбера. Лемон. Никой за сега не взем лемон. Той е малко странен. По-добре.
Защо не ми да назаредя, човек? Дай ми назаредя. Никой не иска чоколад. По-добре, пейте добре, хора. Верно, бе! По-добре, така няма. Лачарам салама. Не е добре. Това верно е Арон Салама сега. За тебе е... Значи, Арончи, не, сега малко аз трябва да работя. Там пише, че трябва да се почивка. Аз трябва да работя. Ти какъв вкус искаш? Чоколад, аз... Немате малек! Рио di voglio parlare! Я già dato. Che pezzo di merda! Già dovrete... E fai il prossimo. Ma dove c'è scritto che devo riposare? E qua cazzo, vattene là! Ok, non devo fare niente, vai. Va là! Se c'è qualcosa a me non mi interessa, io sono in modalità riposo. Ciao Tizio, brutto. Ciao Tizio, ma perché io ho buttato tutto quello che abbiamo? Ciao Tizio. Lemon, Tizio. Chi ha aperto il bagno? Ah, non io. Per sbaglio sono entrato in bagno. Nel water. Vai con mi vuoi. Oh, dobbiamo... Posso scomare? Lemon, ora, trovami. Аз му давам, брат, аз му давам. Аз слагам лемон. Аре, вземи го, бе, брат. Брат, ниско. Аз Трябва да пипнеш. С... добре, аз му го пипам, бе, брат. Какво искаш? Май по 2 си иска. Да, трябва по 2 вкуса. Ами, брат, те това моите замейте. Не става, бе. Брат. Иска 2 топки. 2 топки, аз му направих да... Не, не иска. Добре, брат, Този малко е труден. Човек, какво искаш? Казвай. Че нямаме цял... Брат, нямаме цял ден. Да, нямаме цял ден. Аре, какъв вкус искаш, бе? Лимон. Чоколад. И лимон. Ами аз така направих чоколад и Трябваше да си лимон. го кажеш първо. Малек, Нали аз трябва да го направя? Първо иска то много е труден. Добре, да направим лимон и чоколад. Не, първо чоколад и после лимон. Свършим чоколада. Ами не, заредете чоклет и лимон. Човек, Майска по 2 сладоледа заедно. Само че ти направи другият. Първо. И там и чоколада. заредете. Трябва ще заредя. Не, първо. Я не ми пипай телефона, Вече бе. заредих. Бъбългъм. Гледай не ми дава едно нещо. То май няма повече бъбългъм. Той никой не иска повече бъбългъм. По-добре. Да, по-добре. Аре, бе, брат. И чакай да заредим за малко. Зареждай по-бързо. Иначе ще играем след направи кампан. Човеко, какво искаш? Нямаме целият ден за теб. Да, брат. Ние не сме в почивка. Айскрим. Брат, дай. Брат, как ни... Бре, какво искаш? Аре, кажи. Разбрах го! Разбрах! Искаш 2 сладоледа от лимон и 2 от шоколад май. Трябваше преди да го каже този. Аз да му дам. Окей, вземи си го. Не. Я да се опитаме първо с чоколета. Да, първо... човек, много си труден. Алекс. Ти беше много от най-трудните. Алекс има вдигнати очила. Е много смешно. Не смешно. Я да се опитаме. Този наистина много е гаден. Ние изкавихме целият всичко заради него. Ще решаваш ли, бе? Какво означава? Човек, моля ти, отивай се. Чоколад, лимон. Човек, моля ти, отивай се. По-добре не има нещо по-гадно. Един монстър от тебе. То за не монстър. Роналдо е пресвен сести. Я? Чакай. Нямаме... Благодаря ти, човек. Нямаме повече... Човек, нямаме повече нищо заради тебе. Благодаря ти много.
Рапчак, какво ще искаш? Какво ще искаш? Аре, казвай. Не, наистина, какво искаш? Наистина, аре, казвай. Нищо леснем след малко. What you want, bro? I'm do the video. What do you want? Chocolate and Чакай. Chulex. Чоколейт. Ами забравихте ли, че правите видео? Не забравих. Даже много добре си помняме. Така става ли? Добре, брат. Брат, можеш ли да си махаш? Докс, Няма хората толкова арогантни, че... Алекс, ела. Айде, пангана. Ела при мен тук, където взимаме айскримовете. Да. Горе тук игра. Тук ще превършим това видео. Това беше от нас. Чао!